Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. За мое огромно съжаление, не успях да кача този, за който ви бях обещал, но днес, след снимането на този клип и качването му, ще се постарая веднага след това да кача и TikTok-а, който чакате от миналата седмица. Но пък, друг бонус, скоро ще гледате нов влог. А преди да започнем, разбира се, ако искате още реакции на TikTok, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мезите всеки ден. Освен това, можете да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме. Да поиграем на BMW. Габи? Какво? Искаш ли да играем на BMW? Как се играе това? Как се играе на BMW? Ами, ти ще си развалена, аз ще оправям. Това ми хареса. Ако си харесвате две момчета едновременно, което... Това ще бъде гениално, тъпо предполагам. Е напълно нормално. А! Можете да продължите да общувате и с двамата. Да го правим тримата. Това е срамно мен, ако питате. Ама, съгласен. Да прави. А! Ако си харесвате две момчета едновременно... Бурни аплодисменти! Три важни цигански изрази, научени от Чичо Гугъл. Я да чуем! Кересте, седни ми на... Беш на цигански значи седни, на кересте на... Абе, да, разбрахте. Да, Чай знаем. Чо каре, хубаво момиче, не случайно в ромските махали. Това всеки го знае. Мис Чай Шо Каре. Нанай си Феродо. Нанай си няма и марката за спирачи дискове Феродо. Буквално няма спирачки. Нанай си Феродо. Три важни цигански изрази. Аз си мислих, че значи друго. Научени от Чичо Гугъл. Знаете ли какво? Напишете ми популярни цигански фрази в коментарите, ако ги знаете и какво значат. Просто ми е интересно. Прибирам се са вкъщи, взимам си маратонките и гледам отдолу, вчера бях на дискотека, миглите на некоя принцеса. Всички са много естествени. Не мога. Прибирам се са вкъщи. Бах ти късмета. Руска скоро поговорка. Ти спиш като работиш, казано от рускиня. Звучи така. Стоян, ти спиш като работиш. Стоян, ти спиш като работиш. Само аз си чувам нещо друго. Затова го пуснах два пъти. Давам ти колата. О, не! Грешка! Искам да я караш внимателно и да се грижи за нея. Много голяма грешка! И да не трескаш вратите. Още в начало. Оооо! Алилей! Как мина разходката? На кефи ли се? No. Всичко наред ли е? Така мисля. Я да видим. Така мисли. Давам ти колата. О, не! Искам да я караш внимателно и да се грижи за нея. Направо е било перфектно. Днес когато трябва да учиш. С тая музика... Не, няма как да не се засмея просто. Какво друго следва? Тока най-вече. Това в момент е най-разсейващото нещо. Да, след малко. Лъщи коли в Русе. Майко мила, това беше миналата седмица. И аз просто се хванах за главата какво е положението. О, тая кола нещо трябва да се върти. Май беше до там. Аз не знам защо човека изобщо се опита да влезе навътре. А саде? Замина. Приятели, докато се състезаваме... Още! И стана Андибул Морков. Андибул Морков, батко. Викам му, не дей се слагай с мене, човек. Човека с каруто си плава. Това е черен кошмар, а ти си бял лебед. Олеле! Ама не ме чува, не ме слуша човек. Трябваше с един джет и водни ски. Ще направиш беля. Щеш да е топ. Приятели. Какво да те правя сега? Обичай ме, храни ме и не ме остави. Хайде, ще отидем. Най-хубавото. Какво друго му трябва на човек, освен храна и някой да го обича? Какво да те правя сега? Когато си гадже си откачена. Но защо? Намерих по-добра от теб. Имаш предвид Никол? Да видим. Чакай малко. Ти я познаваш? Оу, кринч! Да, това е фейк профила ми, с който си пишеш от месец. А!
Виж сега, между нас се включва. Няма отърване. Ам, що за бога? А, моля? Ай, как си дръдна главата тоя? Какво не е наред с тези мъже? Това ми изглежда на нещо, което аз бих направил. Ам, Майнкрафт меч. Истинско прасе. Топъл ми е. Този възрастен господин ще ми казва. Как възрастен? Това съм по-млад от тебе. Пътувай! Когато те изпитат за тройка за годината. Надявам се да ми отговорите поне на един въпрос, за да мога да ви пиша поне тройка, че да ми се махнете от главата. Айде! Ковачев! Два другарки! Мирен, така. Фънки, Рачков и... Ковачев, искам от тебе. Кой Котсто е написал? Патиланско царство. Патиланско царство? Хайде, да. Това е... Оле, мамо. Това е, виж, аз ще подскажа, мамо. Ран... Рамбо. Рамбо. Рамбо! Рамбо! Yes! Рамбо! Поцели го. Малко му подсказаха. Почти. Почти. Рамбо. Боси. Боси. Силен. Рамбо е силен. Супер. Не, не е силен този. Този Рамбо не е така. Значи... Тука май ще има двойка. Като пушиш, бе. Браво, да излагаш ме. Лек. А, ето. Лек. А, браво. Рамбо. Си. Кажи го, бе. Лек. И пак не може. Лек. А, Рамбо Силек. Браво. Рамбо браво. Си е лек. Браво. Каза си го, бе. Каза си го. Ай, тройка ще върже. Надявам се. Защо никой не ми каза, че на плажа може и без маска? Сега този ден, как ще го издравнявам? Защо никой не ми Майко каза, че на плажа може и без маска? Това е ужасно. Колко време ще чакам пред това, психове? Ай, Хектор! Не, Хектор! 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 Май, ти Хектор! Трябвало да влезеш Хектор с него. Хектор! Хок! Хектор! Моля! Хектор! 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 Колко пъти Хектор ще го повториш, бе? Колко време ще чакам пред това, психове? Аман! Хектор! Не, ти искаш да ми видиш питона? Не, аз пасам проблеми. Е, да, бе, той е голям. А! Ето, заповядай. Ей! Не, ти искаш да ми видиш питона? Беше. Е, пичове, вижте колко готин влас си купих. Борисе, какво? Давам по 210 лева сметка за интернет и ти гледаш порно с костенурки! Е, пичове, вижте колко готин влас си купих. Той изгеви на воланчето. Борисе. Честит петък на всички. Ако няма сирене, и аз ще кашкавал. А! Айде. Честит петък на всички. Което ме води до мисълта, вие кое предпочитате, сиренето или кашкавала? Напишете долу в коментарите. Чистене, лъскане. Оле-ле, красота. А така, изтупай, изтупай. Някой ще го съсипе сега това всичкото, нали? Оу! Няма проблем. Време за отмъщение. Няма проблем. Това, ако някой ми го направи, директно, вън. Ехехе, това е нищо. Това ще го изчисти за нула време. Ао, не тая прекали. Оооо, майко мила. Усещам как накрая и двамата ще спят навън. Ам. Тъзна музика тука. Гледайте се, гледайте се. Според мен следващата част на мъжа беше да закопае жената. Колко мацки си бил благодарение на интернет? Оу, сега ще кажа над 100. Сунок към 250. Мали. Мали. Какво си пишете, за да се видите и така да станат нещата? Ко преш, ко да правиш, ко да правиш. Пробайте го и вие, може да стане.
И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!